Подобно на колегите си от Полша, които първи използвали синя стая за изслушване на деца, от съда в Смолян са обзавели помещението с мебели в синьо. Според психолозите, този цвят предразполага и успокоява децата, които трябва да дадат показания. Стаята е оборудвана с мебели, с играчки, така че да се създаде една по-добра и щадяща обстановка спрямо детето. В тази зала ще присъства, разбира се, и психолог или социален работник, който ще има видеоконферентна връзка с страните, които ще се намират в тази зала, в която сме в момента. Двете помещения са свързани с преграда тип венецианско огледало, през която детето на практика не вижда другата зала. А чрез видеоконферентната връзка въпросите стигат до психолога и той ще ги предава по подходящ начин на детето. До сега в практиката си съдия Маргаритов е имал не един тежък случай на изслушване на дете. Скоро имах едно така дело за упражнение на сексуален тормоз по отношение на едно дете, което беше малолетно, няма да спомена възраст и име. Въпросите, които бяха задавани от следователя в мое присъствие, бяха доста шокиращи. Съответно, детето беше крайно стресирано в цялата тази ситуация, тъй като разбирате какви са въпросите и какви са отговорите. Сега в тази стая по-добре ли би се почувствало едно такова дете? Ами най-малкото детето няма да може да вижда съдията, полицая или следователя съответно и ефектът мисля, че ще бъде много по-добър за него. Синята стая ще се ползва не само от съда, а и от полицията, Комисията за борба с противообществени прояви на малолетни и социалните служби. Помещенията са предоставени на съда от община Смолян. Самата стая е изградена от Министерството на правосъдието с финансовата подкрепа на българо-швейцарски проект за сътрудничество.